Здравейте, дами и господа и приятели от YouTube. Вие сте с Лион Индес. Това е втори епизод на нашето оцеляване. Ох, лагва. В този епизод нямам си на представа какво ще правим, но сигурно ще слезем до мината. Но трябва да направя торчове, да взема храна. Помня си, че бях всичко наблъскала тук. Тук ще взема малко храна. Ще направя кирка. Опа. Така. В този епизод реших малко да покопая. Ох, гаден лак. Защото абсолютно никакви роди нямам. Ох. Пребих се. И после как ще кача? Нищо. И така. Не смятам много да се бавя в мината. Само колкото да намеря малко камък. Сега няма да тикне отгоре вода, нали? Не. Уау, аз го чупя, то не се чупи. Разбрах защо. Почва камъка. Той е досаден пясък. Няма ли да спре? Да, ето го камъка. Смятам после, когато се развия повечко, да си направя долу къщата. Нямам кол. Стига да е грава, ужас. Май трябва да си кача да взема малко ЛСПК. Нищо не се вижда. Не чакайте малко. Макс. Пък не се вижда нищо. Ужас. Хайде. Явно трябва да си кача. Тук повече се вижда, обаче от другата страна изобщо. И на кое дърво ми беше къщата? Не, това е голямото. Да видим как се качвам. Да. Това ли? Май да. Ето готово. И сега вече да се качвам. Така. Хоп. Хоп и хоп. Едното дърво ще си го запазя. И ето ми е къщата. Ще направя една печка, защото вече имам камък. И ще изпека това джунгловското, колкото ми даде един кол. И готово.
често ще оставя тези неща. Ти ще ми трябваш, ти сега сам не. Ще направя няколко кирки и всъщност две. Опа. Готово. Готово. Ох, как лагна. И докато чакаме да видим какво трябва да изпълним. Трябва да си направим мотика и меч, дърво, книги, това и айрон, после и риба. Значи трябва да направя един меч. До дървото ми свърши. И кола е готов. Обаче аз пак нямам дърво. Ами това от тук ще се го взема. Уау. Ще го направят с кабълстон. Защото сега ще събера весто и нали, тръгвам към мината, която все още не съм направила. Значи тук има опасност да се падне и ще направя така. Готово. Правя две пръчки. И 4 точа вече ги имам. Сега ще направя един каменен меч. Така. И готово. Вече да слизаме долу. Ще сляза по най-простия начин. Уау. Това трябва да го презапълня. И да сложа един точ. Готово. Ще продължа с тази кирка, защото ако намеря айрон, той не се копае с дървена, пък имам цяла още една. Сега ще събира малко ресурси, съвсем мъничко и ще се махам от тази мина. То пък още нищо не е излязло, пък сме на 39 левел. Така. Давай. Бе, пък и това, дори да не намеря нищо, пак ми помага, събирам кабелстоун. Да. Чупи се де. Ето кол. Прекрасно, намерих кол. Той сега отначало много ще помогне. Колкото и да е той, ще го обера всички. Ще го обирам с каменна кирка, защото става много бавно. Пък и той е рода все пак. Не може да се пренебрегне с дървената. Така. Това е много хубаво, че е доста. Ого, и още продължава и нататък има. Браво. Браво, Кол! Аз ще мога да сложа торчове и да си изпека санд. Хем да сложа жъстъкла на къщичката. Уху! И тук направо ще почнем да копая. Вече имаме 33 кол. Това е прекрасно. Сега остава и айрон. И така, един път бях си копала на една моя карта, преди да мина на новата версия и изведнъж толкова много съм копала, че съм слязла на 12-то ниво, обаче не намерих айрон. И изведнъж копнах 3 блока отстрани. Така намерих кол много, по същия начин и намерих диаманти, обаче айрон не. Това беше много интересно. Супер, още кол. Браво, Кол, излизаш този път. На този айрон защо не ще да излезе? Айрон, къде си ти? Излез.
Ето го и айрана. Това е много хубаво. Събрахме малко айран. Всъщност той не е много малко. 6 айран. Добре си е даже. Ще обера тези въглища. И може би ще продължа малко надолу. Но едва ли ще намерим диаманти. Защото трябва да си купаем много, пък аз имам малко дърво за торчове, иначе не се вижда. Така, давай кол. И много добре за кола. Намерих доста. 57. Много съм доволна от кола. Сега тая дупка тук. Готово. Тая дървената кирка направо е наказание. Но какво да се прави? Аз имам ли тръвните пръчки? Сега ще направя 8 торча. Махам от този кабелстон. Но още се вижда, така че няма да слагам. Ето ще сложа, ще на 15. Ого, много малко ми остава до диамантите, щом съм на 15. Даже ще го оставя с F3. Ако питате и не знаете как да видите на кое ниво сте, на клавиатурата ви отгоре пише F3. Натискате го и сте готови. Слязахме на нивото на диамантите, даже сме на 10, даже сме на много ниско. Някъде ей тук. Ще покопам малко. Така. Така. Супер, имам още... О, само 2. Трябва да направя печка, ама... Редстоун. Готово. Този редстоун няма да го пренебрегна. Вау, той е достичка. Ще направя ето така. Наистина е доста. Ето го. И ще продължа да копаем. Може да намеря айран. Когато копаете ето така, както копая в момента, става по-лесно. Да, разбрах ви, че съм на 11, така че мога да го спрам. Така пък и много лесно се намират диаманти. Давай. И май няма да има айран. Ще чупя още няколко блокчета и ако не излезе айран, ще я оставя за някой друг път. И май няма. Ще сложа 2 торча и съм... Не, всъщност един е достатъчен. И ще ходя догоре вече. Ох. Тази дупка ще оправя някой път. Защото не ми харесва. Бо, тук съм оставила кол. Няма да стане. Така. Но после тия отгоре на главата ми ще ги махна, защото постоянно се блъскам главата и не ми харесва. А то ден ли е станал? Прекрасно. И направя да го щупя и ще го сложа отгоре кабел. Ще сложам после торчове. И добре. Значи може и още едно. Да, така е добре вече. Ами ей тези, мислех тези ей тук така, дето ми е стрелкичката, после дървета да ги разчистя и после да ги махна. Но това може би после. И това. Така.